Какво искаш? Какво искам? Това, дето искаш, вече няма да го имам. Що? Малко ли ти? Да, пиши точно и това е. Контрола. Какво? Контрола. Кога контрола? Да ти проверя тара. Ей, сега като направя този курс, ще ме провериш. Сега. Ти си луда, ме. Не ме интересува, това ми е задължение. Не виждаш? Спортувам. За здраве. Контрола. Курво. Курвичке. Ти ще ме запомниш, мене, копеле мръсно. Ще ме запомниш ти, мене, копеле! Знам, че искаш да те жени, майка ти, за дипломат. Ти не си съгласна, жени, с мен се любиш наина. Знам, че искаш да те жени, майка ти, за... Кой е Малена? Ще така, бе? Не така. Хайде сега. Има си причини. Какви причини? Мои лични. Не бой се, никой нищо няма да научи. Знаеш ме. Не може така, бе, врати. Не усещаш ли? Здрасти, Радо. Здрасти. Що не вземеш да напуснеш? Що да напусна? Да ми струва ли си само за едната заплата да бачкаш, Барадо? Ну що, бачкам, значи си струва. Контрола. Защо? На идване беше с резервна гума, сега я няма. Пачка! Ти много добре знаеш, от вчера съм без резервна гума. Нищо не знам, контрола! Добре. Движението е полезно нещо.
Гледай, гледай, гледай. Преброй гумите колко са. Аз я виждам дали има и манивела вече. Източил си нафтата. Контрола. Да ти лута ли си, ма? Къде да източи тая нафта? Стовари и карай за контрола. Бе, мръв, кучка такава, тала! Гадна, мастия такава! Мама ти!